Здравейте, мнениеци, тук Крезиар и време за моята рубрика Gaming новини. Нека започнем. Nether Realm разкри двама нови герои за Mortal Kombat 11. По време на стрим, студиото разкри, че Кабал ще се върне в ростера. Освен него, ще се завърне и Двора. За съжаление за много хора, Ed Boon потвърди, че Шаги от Скубидо няма да е сред големия ростер. Nether Realm обича да вкара гости бойци в игрите си, но този път няма да го бъде с Шаги. Именно Шаги беше изключително много желан от феновете на играта. Дори имаше подписка с стотици хиляди подписа. Ed Boon се включи в шегата, като постна в Twitter снимка на вариация на Шаги с името Hack and Slash. Но на лайвстрима, комюнити менеджера каза, че Шаги няма да е в играта и се извинява, че мемето умря. Но няма значение. Пак много хора очакват да излезе играта на 23 април за Xbox One, PlayStation 4, PC, както и за Nintendo Switch. Новина номер 2. Ubisoft обяви New Game Plus мод за Assassin's Creed Odyssey. Няма конкретна дата, но ще излезе до края на февруари. Също и няма никаква информация как ще работи този мод. Повече детайли ще има по-късно тази седмица. Друга Assassin's Creed новина. Следващия месец излиза ремастър изданието на Assassin's Creed 3 за Xbox One, PlayStation 4 и PC, но не и за Nintendo Switch, както имаше слухове миналата седмица. Датата е 29 март. Изданието ще включва Assassin's Creed 3 с подобрена графика, Assassin's Creed Liberation, както и всички DLC-та за двете игри. Двете заглавия ще поддържат 4K HDR резолюция. Игрите ще имат по-високо качество на текстурите, нов graphics engine, както и още няколко подобрения. Тази колекция може да се закупи отделно, но всеки, който е купил Season Pass-а на Assassin's Creed Odyssey, ще я получат безплатно. Новина номер 3. Battlefield 5 се провали. Поне така счита EA, като шутъра не продаде очаквания брой копия. Играта продаде впечатляващите 7,3 милиона копия, но е с 1 милион по-малко от очакваното от EA. Като цяло компанията беше слаба през изминалата година. Една от причините за провала на Battlefield 5 е маркетинговата кампания. Поне така казва Андрю Уилсън. Другите причини според него за отлагането от октомври за ноември също повлия на продажбите. Игри като Fortnite, Call of Duty Black Ops 4 и Red Dead Redemption 2 са заглавията, които отнеха вниманието от Battlefield 5. Както и концентрацията върху синглплеер кампаниите, вместо техния Battle Royale от Firestorm също навреди. Firestorm ще излезе през март, но няма да е първата Battle Royale игра от EA. Въпреки слабите продажби и като цяло провала, Battlefield 5 е харесван от критиците и франчайза все още е силен. Новина номер 4. Kingdom Hearts 3 е впечатляващ. Много парички доведе в джоба на Square Enix. Третата глава от Kingdom Hearts поредицата продаде над 5 милиона копия. Тази цифра включва дигитални и физически продажби и това я превръща в най-бързо продаваната игра от франчайза. Не е изненадващо от това постижение обаче. Все пак Kingdom Hearts 2 излезе преди повече от 10 години и феновете чакаха дълго време за заключение на историята. През това десетилетие имаше най-различни странични истории, които попълваха различни дупки в сюжета. Новина номер 5. От дълго време Take-Two тизват за нова игра от обичана от много геймери поредица на компанията 2K, но никой не знае коя е тази поредица. Скоро обаче може да разберем. Take-Two обяви, че разработването на играта върви по план и се очаква да е на пазара през фискалната 2020 година на компанията. 2K ще обявят коя е дългоочакваната игра в следващите месеци. Take-Two имат много големи очаквания за тази игра. Това необявено заглавие трябваше да излезе през фискалната 2019 година, която беше от април 2018 до март 2019 година. Вместо това сега ще излезе през фискалната 2020 година, която е от април 2019 до март 2020 година. Тоест в този период трябва да очакваме това продължение на любимата поредица на 2K. Очаква се да е или Borderlands 3, или следващата BioShock игра, която е в процес на разработване. Новата BioShock игра се разработва в студио в Калифорния. Това беше оповестено през април 2018 година. А всички знаем каква е драмата с Borderlands 3. От колко години чакаме нещо свързано с нея? Новина номер 6. Death Stranding е чудо. Или поне така казва режисьорът на предстоящия филм за Metal Gear Solid. Новият проект на Хидео Коджима може вече да се играе и студиото позволява на външни хора да я тестват. Джордан Вок Робъртс твитна, че той е един от късмислите да играе и е изумен. Не сме готови. Това са впечатленията от Вок Робъртс. Той не е единствената звезда, която да благотвори играта. Актьорът Норман Ридъс също възхвалва дългоочаквания проект на Хидео и добави, че това е нещо, което не сме виждали досега от Коджима. Той не е виждал подобно нещо. Death Stranding е много сложна игра и е хем позитивна, хем страшна и депресираща игра. Така описва играта Норман Ридъс. Обаче дата на излизане все още нямаме. Новина номер 7. Activision разкриха нужните параметри, които трябва да има вашия компютър, за да подкара новото заглавие от From Software Sekiro Shadows Die Twice.
Минималните и препоръчителните параметри не са по-различни от тези, които ви трябваше да имате за Dark Souls 3, така че ако сте играли заглавието през 2016 година, тогава всичко ще е наред. Макар че минималните параметри за Sekiro са съвсем малко по-големи от тези за Dark Souls 3. Ще ви трябват или Intel Core i3 2100, или AMD FX 6300 процесор, 4 GB RAM, както и Nvidia GeForce GTX 760 или AMD Radeon HD 1050 GPU. Ето да видите както минималните, така и препоръчителните параметри. Новина номер 8. Краят на сезон 7 на Fortnite Battle Royale наближава. Излязоха челенджите за 10-та седмица. Epic Games не са обявили официално кога приключва сезон 7, но според сайта им датата е 28 февруари. Тоест имат още 2-3 седмици да довършите всички челенджи. Даже Epic стартира евент специално за Свети Валентин. Казва се Share the Love и стартира на 8 февруари. Има нови челенджи, награди и още, като например специален рап за Свети Валентин, както и Vines Contrail. Собствениците на Battle Pass ще получат нови стилове за скиновете Trog, Powder и Onesie. Ще има и два уикенда с двойна XP, от 15 до 17 и после от 22 до 24 февруари. Също всеки, който използва саппорта Creator Code, ще получи този рап Cuddle Hearts безплатно. Ще го получите като излезе 7.40 пача. Така че използвайте моя код LEGFORD, пратете снимка и да ви благодаря лично. Не е ясно обаче кога сезон 8 ще започне. Не е ясно дали ще почне веднага след като приключи сезон 7 или няколко дни по-късно. Но сега има земетресения и се очаква да стават по-силни и по-силни. Новина номер 9. Fortnite, пази се! Има нов претендент за най-популярна игра. Казва се Apex Legends. Имаше известно време ликове, но хората считаха, че ще е Titanfall 3. Но не е. Вместо това е Battle Royale игра в света на Titanfall и е безплатна, и е за PC, Xbox One и PlayStation 4. Специфичното на тази Battle Royale игра е, че е само за отбори по 3 човека, макар и за сега. Има ликове, които тизват дуос и соло модове. Другото специфично е, че дори да умре един съотборник, останалите могат да го съживят. Има още разлики с повечето Battle Royale игри, но определено е нова и свежа и по-различна Battle Royale игра, която завладя целия свят. Може да се тагват различни неща, локации, къде има противници и други неща. Може да си в отбор и в същото време да си асоциален и да не си говорите. За момента няма кросплей, но от Respawn имат планове да добавят тази екстра, което е супер за всички. В първата си седмица Apex Legends разби всякакви рекорди. В първите 8 часа от релиза на играта бяха отчетени 2,5 милиона играча и 600 000 постоянно играещи, а в края на седмицата бяха отчетени 10 милиона играча и над 1 милион редовно играещи. От Respawn имат планове и за сезони и батл пасове, като имат намерението първия сезон да стартира през март. Дали ще стане или не, ще се разбере. Всички смятаха, че Respawn разработва Titanfall 3. Даже имаше такива индикации, но накрая се оказа безплатната Apex Legends. Но все пак има шанс някога да видим продължение на Titanfall 2. За сега фокуса е хита Apex Legends. Това беше по-интересното света на гейминга, надявам се било интересно това видео. Оставете лайк, коментирайте, споделете с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа. Много други от мен, CrazyR. До следващия път, чао!